Добро утро, скъпи родители! Както ви казах, ще опитам поне всеки, ако не всеки ден, поне така начесто да ви тегля от детските карти. Днес съм решила да ви изтегля от картите Светът на чувствата за децата. И за вашите деца днес първата карта, ето вижте я. Чувствам се забавен. Разяснението на картата. Чувствам се забавен, когато карам приятел да се смее. Сега е твой ред, кога се чувстваш забавен. Скъпи родители, много е хубаво, полезно за децата, защото по този начин те се учат да изразяват чувствата си. Когато им кажете, че сега е твой ред и кога се чувстваш забавен, детето ще започне да ви обяснява надълго и на широко, кога се чувства, какво има. И по този начин, аз съм ви казвала един път, че ще изкара чувствата извън себе си и по този начин ще ги обработи по здравословен начин. Втория бонус е, че всъщност вие разбирате за него много неща, които иначе в така сух, обикновен разговор може и да не е предразположено детето да ви каже. Но ето по този начин, с тези карти, когато му кажеш сега е твой ред, ти кога се чувстваш забавен, детето с радост ще започне да ви споделя. Така, втората карта, която изтеглих днеска, това са картите сега, аз не ги избирам. Така, чувствам се страхлив. Всяка емоция е полезна, скъпи родители. Без значение дали ни харесва, дали ни харесва, страхът винаги, говоря не само за децата и за големите, страхът винаги по принцип ни пази от нещо. И то е сигнал за нещо друго. Така че ето на тази карта чувствам се страхлив, когато видя паяк. Това е пример за тази примерна карта. И сега, когато кажете по същия начин на детето, сега е твой ред, кога се чувстваш страхлив, и детето ще започне да ви изказва всичките си страхове, кога се чувства страхлив, ще започне да разказва, може би за ситуации, които вие не знаете за тях или просто в които то не се е фокусирало до сега. И пак казвам, това е много здравословен начин за обработка на чувствата и за изваждане извън тялото на цялата тази емоция. Така, следващата карта. Днешните карти са такива, просто така е. Подъл. Картата е подъл. Чувствам се подъл. Чувствам се подъл, когато се присмивам на някой. Сега е твой ред, кога се чувстваш подъл. И много е хубаво тук и поучително да му разясните какво е хубаво да се прави, какво не е хубаво, защо не трябва да се присмиваме на другите, как трябва да се отнасяме към себе си първо и към другите. Това са много, как да кажа, дълбоки, нищо, че са деца, по здравословен и детски начин могат да им се обяснят и това възпитава в тях пък едни много осъзнати възрастни хора за в бъдеще. Така че, скъпи родители, това са картите ви за днес. Пожелавам ви един прекрасен петъчен ден.